Групировки на терористи в източна Гута започнаха боя едни срещу други след изказването за отделянето на Фейлакър Рахман от забранената в Русия терористична организация Джебхата Нусра с цел по-нататъчно обсъждане на тяхното извеждане от района. Това съобщи пред журналисти в началото на седмицата представителят на Центъра за примирие на връждуващите страни генерал-майор Владимир Золотухин. Руският военен заяви след поставянето от Центъра за примирие на връждуващите страни на за незабавно отделяне на групировката Фейлакар Рахман от терористичната организация Джебхат Ан-Нусра започна открито противопоставяне между групировките. Под думите на генерал-майор Золотухин по улиците стават открити боеве между членовете на групировките, а мирните жители са принудени да търсят укрития, за да не станат случайни жертви на бойните действия.